Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знание БГ. В днешното издание на предаването ще говорим за възможностите за подкрепа и развитие на младите хора в община Брезник чрез различни образователни програми, както и ще ви срещнем с деца от Гоце Делчев, медалисти от Международната олимпиада по ментална аритметика. Останете с нас, започваме! Регионалният младежки център в град Брезник проведе конкурс на тема «Как си представям 2021 година», като в конкурса участваха ученици от Средно училище Васил Левски в град Брезник на възраст от 8 до 14 години. Регионалният младежки център в града работи и по различни образователни програми за подкрепа и развитие на младите хора в община Брезник. Мои гости в студиото са Десислава Александрова, регионален координатор, Вероника Свиленова, учител по български език и литература, и Йоана Адем, ученичка в 7-ми клас, чието есе спечели конкурса. Здравейте! Здравейте! Йоана, какво според тебе грабна журито, за да спечелиш конкурса, на който се яви? Ами мисля, че ги грабна факта, че аз говоря в моето есе за това, че света ще стане едно по-добро място и хората ще станат по-добри. А ако трябва да разширим въпроса, как си представяш 21 век, 2021 година в 21 век? Ами, мисля, че технологиите вече напълно ще са превзели нашата планета и се надявам хората да станат по-добри. А достатъчно добри ли сме нас? Не. Какво ни липсва, за да бъдем добри? Как ти си представиш добрия човек? Ами, мисля, че трябва да се промени отношението между нас, хората, и отношението ни към околните, като природата. Е, само природата? Да. Добре. Госпожо Александрова, вие като регионален координатор на центъра, към който всъщност млади хора могат да получат различно образование, мислите ли, че общината може достатъчно да помогне регионалния център, за да се обогатят знанията на младите хора в община Брезник? Ами, целта на регионалният младежки център е да подпомогнем безработни младежи на територията на цялата област Перник с обучения. Като за целта проведохме обучения по пчеларство, по устойчиво земеделие, обучение по туризъм, обучение по везба. И участниците от обучението по везба си позволих да вземат днес със себе си. Направиха ето този календар за 2021 година. Освен това и гоблен. Това е направено от участници в нашето обучение, като на гоблена е изобразена църквата Свети Георги в град Брезник. Намеренията са ни да направим гоблени и с забележителности от останалите общини на територията на област Перник. Други обучения, които проведохме, това са обучението по туризъм. Разработваме и мобилно приложение с забележителности от територията на област Перник. Като на мобилното приложение са разработени и маршрути. Освен това има кои са местата за настаняване, местата, където туристите биха могли да си намерят заведенията. Целта ни е да се развие област Перник като един успешен туристически район. Освен това, организираме обучения за младежи, които искат да стартират собствен бизнес. И това се случва в момента. Като на 14 февруари проведохме обучение за младежи, които стартират бизнес в областта на земеделието. А сега на 27 и на 28 февруари стартираме обучение по бизнес планиране за останалите младежи, които искат да стартират бизнес.
каква е целта? Да си разработят бизнес план, след което резюме от бизнес плана, да качим на международна платформа краудфандинг и искрено се надяваме да наберат достатъчно средства, така че наистина да си стартират дейността. Младежите са амбициозни, мотивирани са, с амбиции, така че ние само ги подпомагаме. Имате ли информация колко младежи до момента са били част от този проект? До момента през регионалния младежки център са минали над 500 младежи, като около 200 от тях са се включили в нашите обучения. А каква част от техните проекти са се оказали наистина успешни и те работят в момента? Тези проекти, това е в момента всъщност работим с тези 20 младежи и предстои да си напишат бизнес плана и съответно ние да качим резюмето на тези международни платформи. Госпожо Свиленова, вие като човек, който непрекъснато е в контакт с младите хора, какви са вашите наблюдения, от каква подкрепа, какви нужди имат младите хора на територията на община Брезник? Имам удоволствието да работя с ученици от 5 до 12 клас, като сред всички ученици ми прави впечатление, че поставянето на задачи и възлагането на отговорности сред учениците им дава възможността, като се изявяват и като допускат грешки, те да се подготвят и да стават все по-добри в изпълнението на тия задачи и да се подготвят за реалния живот, защото всъщност обучението в училище, идеята му е да ги подготви за това те да станат квалифицирани работници, отговорни служители. Когато им поставяме задачи, с които те да се справят, било то за организация на тържество, за подготвяне на презентация, дори за чисто битови задачи, които получават те. Справянето с такива задачи оформя характера им, изгражда търпение в тях и им дава примера за това, че като чрез постоянство и трудолюбие те могат да постигнат всичко, което поискат реално. И смятам, че добрите примери на успелите хора, било то от съграждани наши или успели българи, които първото, което ми изниква в съзнанието е примера с българката номинирана за Оскар сега, Десислава Бакалова беше мисля. Примери, да им покажем на учениците за това, че колкото повече усилия и внимание влагат в една задача, която им е поставена, толкова повече успехи ще пожънат и всяка следваща задача, която са изпълнили успешно, ще ги издигне още една крачка по-нагоре към успеха, който всъщност те целят. Защото се стараем непрекъснато да им поставяме предизвикателства, с които те да се справят и тези, които наистина влагат усилия, виждат как прогресират и трупат знания и опит в справянето с такива задачи. Научават се да спазват крайни срокове. Неща, които реално ще са предизвикателства пред тях, когато влязат в реалния живот, за който ние трябва да ги подготвяме в момента. Защото когато станат служители в бъдещата си професия, това ще се иска от тях да изпълняват задачи. Госпожо Александрова, образованието критерий ли е всъщност към младите хора, които могат да посетят и да станат част от вашите курсове на Регионалния младежки център? Ние подкрепяме абсолютно всички младежи между 18 и 29 години и образованието не е критерий. Може да се включи всеки, който иска. Освен това, правим допитвания до млади хора, така че да отговаряме на техните потребности, ученията, които предлагаме да отговарят на техните потребности. Това, което вие изброихте като теми, е всъщност повечето от тях са свързани с земеделието и с един така устойчив земеделско производство. Техните всъщност желания подсказват ли ви в какви посоки да работите и за бъдеще? Може би не съм се изразила достатъчно ясно, но едната област наистина е земеделие, другата област е туризъм, но обаче предлагаме и предстои разработването на електронен магазин. За целта предстои обучение IT менеджмент, освен това дигитален менеджмент, счетоводство,
И това са общо взето... имаме и едно обучение, което така все още е план. Това е обучение по гранчарство и планинско ориентиране. Това са... Това е така плана ни за... За бъдеще. Да, за тази, за 2021 година. С намерение сме да продължим обучението по везба, тъй като имаше интерес. Освен това, по земеделие, по пчеларство предстои още един курс. Оказва се всъщност, че има доста млади хора, които проявяват интерес към пчеларството и се занимават с кошери. Най-хубавото е, че вашия район е екологично чист. Да. Няма... То всъщност и един от най-развитите отрасли при нас е именно земеделието и животновътството, защото това е основното препитание на голяма част от жителите в общината и в близките села, които са. Мисля, че това е, нали ли? Значи младежите, които така разработват своя бизнес план и които участват в тези обучения, имат различни идеи, като имаше идеи да се направи хлебопекарна, имаше идея за да се отглеждат трофейни риби. Всъщност много интересни идеи има, аз дори в момента не се сещам за всички тях. И затова казвам, че са изключително креативни младите хора и така искрено и вярвам в това, че ние много сме съдействали, за да наистина да се роди идеята, да седнат да напишат бизнес план и амбицията да са успешни. Предизвикателството от COVID-19 беше ли проблем пред вас за провеждането всъщност на тези обучения? Да, COVID всъщност, както във всички сфери, така и в нашата дейност оказа своето въздействие. Затова всъщност повечето от работата ни беше онлайн. Така възползвахме се от лятото, когато успяхме да проведеме тези обучения. След това срещани с младите хора пак бяха в условията със спазване на мерките, с телефонни разговори. Също така мога да кажа, че ние редовно си провеждаме и митинг срещи, които се провеждат в платформа Zoom. Но към момента всичко е наред. С усилия не се отказваме. Екипа не се отказва. Госпожо Свиленова, при вас как се отрази във вашето училище обучението онлайн? Вярвам, че образованието е най-потърпевшо от COVID-кризата, защото сякаш за да запазим здравето си, компенсираме с образованието, обаче в крайна сметка най-важно е да бъдат живи и здрави децата. Да, окей, но тия пропуски, които трупаме в този период, доста дълъг вече се оказва, а пък и не му се вижда края точно в момента. Доста време ще ни отнеме да ги наваксаме пропуските, които има сред учениците. При някои са доста по-сериозни, при някои да кажем, че по-скоро липсата на дисциплина или липсата на мотивация, докато при някои ученици неграмотността се задълбочава и реално тези, които бяха много високо ниво ученици, леко има спад в мотивацията, има в нивото на знания, докато тези, които бяха изоставащи преди, сега са още по, как да кажа, затънали в незнанията си, което го отдавам на факта, че липсата на контрол от страна на родителите при някои ученици довежда до лоша дисциплина и домашната обстановка пък ги предразполага към това те да подхождат несериозно към онлайн обучението и съответно нещата стават по-сериозни проблемите, но се надявам следващата учебна година и до края на тази да наваксаме това, което сме пропуснали по време на онлайн обучението, за да може да компенсираме това, което сме пропуснали. Най-потърпевши според мен са седми клас, които имат национално външно оценяване и доколкото разбрах, ще се опитат да направят синтез на материала, който ще бъде включен в техния изпит,
но за тях това е от определящо значение тази учебна година, защото е кандидатстването след 7-ми клас им предстои. И реално резултатите от това НВО са важни за тях и стреса да се явяват на изпит след онлайн обучение е по-голям, но пак не е невъзможно с усилия и с постоянство си. Децата, които искат да учат, им се получава. Децата, които са по-безразлични към учебния процес, съответно знанията им и дисциплината им са на по-ниско ниво. Йоана, какви са твоите притеснения относно изпитите, които ти предстоят след 7-ми клас? Ми точно това, което каза госпожата, по време на онлайн обучението има неща, които изпускаш и така не усвояваш добре. И това са притесненията ми, че не съм усвоила нещо важно. В кой предмет според теб ще бъде най-труден? Български език, математика? Математика. Може би за всеки е различен според личните му проблеми, свързани да. С математиката. Според заложбите по-скоро. Просто, в повечето случаи децата, на които им се отдава български език и литературата, не са толкова по точните науки. Съответно, хуманитарно насочените са по-силни, но напълно нормално е. Имаше идея да се удължи учебната година с около 2 седмици. Това дали е спасение от пропуснатия материал? Датата за НВО-то, така или иначе, освен в случай, че се промени датата за НВО-то, е преди те да са, преди и това въпросно удължаване на учебната година. Вариант е, може би, за затвърждаване на тези, да правим преговор на тези неща, които са били по време на онлайн обучението, след това на живо, живот и здраве, ако ни позволят да сме присъствено обучение всички, да компенсираме тези пропуски, които имаме в онлайн обучението, като всеки учител, как да кажа, налагани се в тази ситуация да сме много адаптивни спрямо работния ритъм, който ни налагат. И преподаваме едни неща в онлайн обучението, после ги правим на живо упражнения, когато сме заедно с децата. И контакта, живия очи в очи с учениците е несравним с този в онлайн обучение. Категорично предполагам, че няма колега, който да предпочита онлайн обучение. Просто защото коефициента на полезно действие е несравним. Децата в онлайн обучението се изкушават да хитруват, напълно нормално, особено при от 5 до 12 клас, защото по-маничките са доста по-дисциплинирани и в повечето случаи до тях има възрастен човек, който съблюдава тяхната дисциплина, докато тинейджерите в повечето случаи са сами вкъщи и често подхождат несериозно и това няма как учителя зад камера да контролира какво се случва от другата страна на устройството, докато като са в училище можеш чрез зрителен контакт или чрез повишаване на интонацията да привлечеш вниманието и да стане по-успешен урока. Докато по време на онлайн обучението тези неща, с които учителите сме свикнали да дисциплинираме учениците, не можем да ги използваме и това много ни затруднява процеса. Не можеш да разбереш от обратната страна, като си поглеждам учениците, само по очите им разбирам дали са ме разбрали или дали трябва отново да обясня това, което съм се опитала като нови знания да им представям. Докато в онлайн обучението това е, меко казано, непосилно, защото обратната връзка е, те просто, дори да не го разберат, понякога се примиряват и казват, да, госпожо, окей. А дали учениците понякога не си помагат взаимно нещо, което минали години го имаше? Тоест, сега даже стават толкова адекватни спрямо ситуацията и такива неща измислят, че не мога да повярвам. Даже ми призна скоро мой ученик и ми каза, госпожо, имам... излъгах ви и имам грях пред вас, искам да ви кажа, когато си дойде присъствено в училище и ми разказа как на класната работа аз съм давала преразказ, който чета в продължение... Два пъти прочитаме така, както протича изпита на НВО. Два пъти чува текста и след това трябва да направят преразказ. И той ми каза, че предварително се е подготвил да свали програма, с която да запише моя глас, какво съм казала. Записал си човека, да. След това, по време на писането на преразказа, просто си е пуснал. Въобще, всевъзможни тактики измислят, за да изкарат добра оценка, която да, не е реалната оценка, но те са изкушени от ситуацията да се възползват от възможностите, които имат, за да препишат, за да я надхитрят госпожата. Нали, естествено има и честни, които както случая си е признала грешката, но просто вярвам, че това е напълно нормално
И как да кажа, даже ми беше смешно, че човек си е признал и е просто е бил честен в ситуацията. Нормално е да искат да се измъкнат, но аз виждам, че и хора, които в университета се явяват на изпити, правят същите и при тях понякога протичат по този начин изпитите, но далеч по-добре, отколкото да бъде нулева година. Затова приемаме, че това е компромисния вариант и стискаме палци да наваксаме нещата. Да, може би плодовете от всичко това, което се случва сега, ще ги видим може, след няколко години. Ами, според мен доста бързо се виждат резултатите от онлайн обучението, но винаги се успокоявам с това, че имаше варианти въобще да не присъстваме в училище и наистина мисълта за нулева година и като родител, и като учител много ме притеснява, така че вярвам, че с всеобщи усилия ще компенсираме това време, защото в крайна сметка не е безвъзвратно изгубено. Има, ако може би Йоли може да каже колко процента би го определила като успешно, но според мен 70-80% от материала се възприема от тези, които искат. Тези, които не искат дори да са в училище, в класната стая, той ако не иска да те изслуша и да те разбере един ученик, ти пак не можеш да го накараш така, както и пред компютъра. Така че въпрос на желание. Благодаря ви много за това участие. Пожелавам ви една хубава, успешна все пак да бъде учебната година и един хубав и успешен ден. А ние продължаваме предаването в следващите минути. Ще ви срещна с три деца от град Гоце Делчев, ученици в Първо основно училище, Свети Свети Кирил и Методий, които се представиха отлично на Международната олимпиада по ментална аритметика. Те посещават местния детски център по ментална аритметика, където се учат да смятат много бързо и точно с помощта на сметалото Абакус. Един от най-популярните съвременни и иновативни методи за развитие на умствените способности на децата е менталната аритметика. Детският център в град Гоце Делчев отваря врати през 2018 година и вече има своите шампиони. Ивана Сърбакова и Атанас Гемеджиев са медалисти от Международната олимпиада по ментална аритметика, а Борислав Бандрев е с поощрителна награда. За първи път олимпиадата се проведе в онлайн пространството. Заради много добре знаем, заради просто извънредната обстановка, която е поставен целия свят. Това, което можем ние да се гордеем с резултатите си, е, че нашата ментална аритметика, нашият начин на преподаване на ментална аритметика, ние завоювахме 4 златни, 5 сребърни и 11 бронзови медала в различни възрастови групи, разбира се. Менталната аритметика засяга вижте психични функции. Памет, концентрация, мислене, реч, въображение. И това е хубавото на нашата методика, защото децата се представят добре не само при нас, но и в училище. Подобряваме се концентрацията, логическото мислене, увереността, речта дори. И само по себе си това означава, че те просто могат да се представят добре във всички дисциплини. Не само тук при нас, но и в образователната система. Основният инструмент, чрез който дори големите числа се пресмятат с лекота от децата, е сметалото Абакус. С негова помощ се развива образното смятане, способността бързо да се определя броя на топчетата и незабавно да се открие в паметта необходимия образ на резултата от изчисленията. Абакус е по-интересен, отколкото сметалото в училище в първи клас. И защото има приказки за това как смятаме. Можеш ли да ни разкажеш една такава приказка? Еми, за делението има котарак и котка, когато е с делено на двуцифрено и има порции с мишки. Ако е четирицифрено числото, си слагаме самото число тук, от средната спица. И тук отдолу има номерирани спици. И за да намерим на коя спица да сложим, ако е 4-цифрено число, изваждаме едноцифрено, ако е делението, делимото е едноцифрено и изваждаме 4 минус 1 и минус още 1 заради знака и така получаваме на коя спица да го сложим. Ако е 4-цифрено и 2-цифрено, слагаме на първата спица, ако е 3-цифрено на нулата.
Ти ще продължиш ли да се занимаваш с ментална математика? Да, харесвам и по-хубаво от училището, защото господин и госпожата ни винаги правят интересно ученето и не ни омръзва като в училище, защото всеки час и учим, и играем. За мен, за сега, четвърто място е добре, но в бъдеще и по-добре ще се пробвам. За време се състезавах, но и също и за вярност, защото времето ни е 3 минути на Абакус задачите и са трудни, а пък на менталното са по-лесни. Да си на второ място, това е голяма гордост. Задачите бяха умножение двуцифрено по двуцифрено, трицифрено по двуцифрено. Събирането на Абакус беше трицифрено с трицифрено и бяха трудни задачите и се затруднявах понякога. Изучаването на менталната аритметика трябва да започне в най-ранна детска възраст. Колкото по-голямо е детето, толкова по-трудно за него ще бъде да превърне вече познатите числа в визуални образи на топчета върху абакуса. Идеята е да работим с предметното мислене, нали, първо, след което да преминем директно към въображението. По този начин децата, работейки на абакуса, подобрява тяхната памет, след което този абакус се пренася в тяхното съзнание и те много по-лесно могат да си представят числата, защото работят с образи. А това, както знаем, това е началото, първите стъпки на нашата памет. Затова и дечицата, малките деца от ранна детска възраст работят с различни малки предмети, за да могат да ги усетят чрез рецепторите на техните пръсти, след това да си създадат картината, образа на тях в тяхното съзнание, след това вече се отива в абстрактно мислене, въображение. За да бъде обучението още по-интересно за децата, преподавателите редуват интелектуално и умствено натоварване с творчески занимания и игри за децата. Паралелното писане с двете ръце изисква така доста сериозна концентрация. Това е част от нашите творчески задачи в часовете, в които даваме почивка малко на лявата част от нашото полукълбо и се насочваме към дясната. Това е един много хубаво упражнение, което за децата в началото го приемат като нещо трудно, като нещо, с което не могат да се справят, но точно това е целта на нашите занимания в менталната аритметика. Да покажем на децата, че те трябва да вярват все повече и повече в себе си, да опитват нещо ново и че преодолявайки тези бариери в съзнанието си, те след това могат да поженат успехи във всичко, с което се занимават. Абакус се използва за обучение на деца в Азия в продължение на няколко века, като менталната аритметика е въведена в училищните програми на Япония, Китай и други азиатски държави. Начинът за смятане с китайското сметало Абакус е част от списъка за устното и нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. Така завършваме предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2. Приятен ден!